Какво става готини хора, добре дошли в поредното видео, в което ще говорим за криптовалути, като днес, както сте видяли от заглавието, ще коментираме топ 4 валути за мен, които си заслужава да си купите преди бурана през октомври, който се очаква. Преди да започнем с класацията, не забравяйте, че това не е финансов съвет и вие сами трябва да вземете решението дали да купите отдадената валута или не. Също така можете да харесате видеото, като ще помогнете на канала и да се абонирате за още такива видеа. И така, нека стартираме с една от валутите, на която приселът завършва след 5 дни и коментирахме в предишното видео, а именно Megadice. Megadice е проект с сайт за залози, като пуснаха своята валута преди около година на пазара а след 5 дни ще се появи буквално на Редиан Борсата. Времето е от момента на заснемане на видео и не мога да гарантирам колко точно време остава за публикуването на валутата, затова можете да влезете на сайта им през линка в описанието и да разберете повече. Мегадай е част от а, сайтовете за залози с крипто и честно казано разполага с GameFight Токен, който представя реално употреба и възможност за търговия в рамките на играта, а също така и извън нея. Техния сайт има над 50 000 активни играчи, което означава, че определено валутата ще се популяризира доста лесно сред тях. Сайтът им пък са разиграни над 50 милиона долара, което определено говори за трафикът, който има към техния сайт и евентуален успех на валутата. В момента на заснемане на видеото има рейзнати 1,881 милиона долара, като цената за един DICE токен е 11 цента, определено не е ниска, но след пускането на борщите аз лично смятам, че цената ще пъмпне и тогава ако сте си купили си заслужава да се продаде. Сега не казвам да държите една година, не бих дал такъв съвет, аз лично когато инвестирам в Токени като този и другите, които ще ви представя след края на присела дърпам и независимо дали съм на 50, 100 или 200% печалба, трябва да се съгласим, че а, е достатъчно, защото колкото повече човек ни изнаглява и си мисли, че ще изкара милиони, то толкова се увеличават шансовете му той да си изгуби парите. Така преминаваме към втората валута, която е Pepe Unchained, базирана на Layer 2 Ethereum валута и направена след успехът на Pepe Coin. pp са инвестирани над 500 000 долара до момента, като валутата е определено нашумяла покри успехът и на самото Пепе. Заради това смятам, че би имала потенциално успех през булграна, когато хората определено ще търсят най-различни валути, в които да инвестират цел изкарване на пари. Проектът е базиран на Layer 2, както казах, и предлага доста лесни, ефтини транзакции на Ethereum блокчейнът. Има 8 милиарда токени, като има от, от, тях оставени 30% за стейкинг награди, а именно стейкинг процентът е 4800% възвръщаемост на година, като разбира се след края на присейла всеки може да си настейкне токените, и аз лично това бих ви посъветвал да направите. Към момента токените се продават значително по-ефтино от Мегадайс токените и са на цена от 0.008 долара за бройка и наистина с повече пари можете да купите огромно количество токени. Pepe Chain цели да надгради успеха на Pepe-то, като предлага нали, тези големи награди, които коментирахме а, от Койнове и също така иска да покаже ангажираност към своите фенове и реалната функционалност на Layer 2 транзакции. Валутата на трето място в днешното видео е Crypto All Stars. Това не е като Big Brother, това е нещо друго. На Crypto All Stars сайта можете да залагате монети като Shiba Inu, Pepe и Floki като печелите награди в Crypto All Stars валута. Протоколът на самата валута пък е валута. Валутата е мим и инвеститорите в нея могат да печелят конкурентни награди без да използват най-различни протоколи на различни валути. 3X е стейкинг бонус за залагане и притежаване на валутата им. Друга отлична характеристика е, че наградите за залагане се умножават по 3, като държите старс. Тоест, ако залагате ПП, пък нямате от Старс валутата, наградите са ви три пъти по-низки, отколкото ако залагате Пепе и имате Крипто All-Stars Coin, което би подтикнало инвеститорите и хората, които залагат, да държат дори и малки бройки от валутата с цел по-големи награди. Крипто All-Stars не е лисната на борсите за момента, като провежда събитие за предварителна продажба с 20% от предлаганите токени. Техният стремеж ще бъде да се лисне на централизирани борси, като дали това ще стане и на кои борси ще бъде лисната валутата или пък ще се приориентират към децентрализираните, ще разберем когато дойде нейното време. И е четвърто, но не на последно място е Минбет валутата. Минбет е първото криптоказино, което позволява залагане изцяло с меме монети. Както знаете, на повечето места може да залагате, но с доказани токени като Bitcoin, Ethereum, Solana, USDT и други, докато в MemeBet вие можете да залагате с Meme коинове. Платформата предлага разнообразие от казино игри и спортни залагания. Токенът на MemeBet е в основата на екосистемата и осигурява ексклюзивни бонуси и награди, разбира се, ако играете с него, което е още едно доказателство, че когато се завърта колелото и някой сайт за залагания направи валута, то тя много лесно влиза в обращение, за разлика от ако просто някоя валута бъде създадена. Проектът включва иновативна система за и базирана на залаганията в сайт. Разбира се, ако си купите от валутата, участвате в айрдропове, цената за бройка е 0.025. 3, което са 200 стотинки за бройка и може да бъде купена с Ethereum, USDT. Линкчетата за сайтовете ще има долу в описанието. Искам да ви напомня още веднъж, че това по никакъв начин не е финансов съвет и моля да направите вашите собствени проучвания преди да правите покупки на каквито и да било валути. Благодаря ви, че стигнахте до края на видеото. Можете да се абонирате за канала и да харесате видеото. Аз бях Фенат и ще се видим, когато се видим. Чао!